Той е сграл своя на колата. Той е останал, аз ти казах, че ще пей като музей, като мавзолей. Те е напълнен ли свалили? Сигурно, да. Само това стои тук от Мали, уния отреща, ти казвам, че ги напълни с попелях. Вали на хора да виж какво става там. Не знам, тя ръка се очисти после. Така ця... О, прибирай. Ха-ха-ха-ха!